Какво се случи във Варна през изминалата седмица? Какви проблеми възникнаха в нашия град и как бяха решени те? Вие гледате коментарната рубрика на телевизия Черно море, седмицата през обектива. До година и половина родните военноморски сили ще получат вертолет «Дофин», това съобщи командирът на военноморските сили контр-адмирал Митко Петев. Това беше договорено между министърът на отбраната Красимир Каракачанов и вице-президентът на Airbus Helicopters Серж Дюран, които преди дни подписаха спогодба, с която се урежда спорът предмет на арбитражно дело за неуредени отношения между министерството и компанията по договор от 2005 година за доставка на хеликоптери «Кугър» и «Пантер». Вертолетът «Дофин» отговаря на всички изисквания и качества, коментира контр-адмирал Петев. Най-хубавото, което мога да кажа, че в момента не е необходимо допълнително обучение на летците, защото той е абсолютно идентичен с «Пантера». Нещо повече, военноморската авиобаза в Чайка разполага и с апаратура за поддръжка и съответно да се извършват всички регламентни работи там, което изключително улеснява поддръжката му. В следващите 10 години всичко, каквото може, трябва да се направи на самият хеликоптер, ще може да бъде направено в самата база. Разбира се, поддръжката на двигатели и така нататък, това е обект на логистична поддръжка, която допълнително се договаря. Контр-адмирал Петев съобщи още, че във Военното министерство е минало съгласуването на проекта за инвестиционен разход за придобиване на многофункционален модулен патрулен кораб. В него са отразени всички направени препоръки. Предстои приемането му на съвет по отбрана следващата седмица и депозирането му в Министерския съвет. След това ще бъде гласуван в Народното събрание. Не са ясни фирмите, които ще изявят желание да участват в конкурса. В момента това не е обект на проекта за инвестиционен разход. Обекта на проекта на инвестиционен разход е, че е коригирано и са добавени пари, които са и за данъка добавен стойност, което беше основната причина да има малко, т.е. само една оферта и накрая тя да не може да бъде реализирана. Така че това е коригирана, както и варианта за придобиването. Но съответно поканите за участие и последваща стъпка, която вече е от компетентността на Министерството на отбраната. Първоначално в конкурса за два нови многофункционални модулни патрулни кораба се включиха 7 фирми. В края на миналата година беше сдобавено ДДС и сумата за реализирането на проекта намаля с 164 милиона лева и заради това остана само една фирма. С военен ритуал военноморските сили и градската управа на Варна отбелязаха 102 години от началото на подводното плаване в България. През март 1916 година, след българско искане, Германското морско министерство решава да предостави на българската страна една от действащите в Черно море подводници. Бойният флаг на подводник номер 18, както е заведена в българските щатове подводницата, е вдигнат на 25 май 1916. Нейна постоянна флотска база е пристанището на двореца Евсиноград. България по времето на Първата столна война е успяла да освои едно от най-сложните съоръжения технически и във военно гледна точка, както за поддръжка, така и за използване, което говори, че българският дух може да постигне всички, когато има отдаденост. По случай 102-та годишнина от началото на подводното плаване бяха поднесени венци и цветя пред паметника на контр-адмирал Иван Вариклечков, един от първите командири на подводник номер 18. Командирът на военноморските сили контр-адмирал Митко Петев представи реновираната сграда номер 3, която е част от командването на флота и се намира точно до основната сграда на щаба. Ремонтът е финансиран със средства от военноморските сили. Молебен за здраве и успехи беше отслужен от отец Димитър Стоев, протосингел на Варненска и Великопреславска света митрополия. Самата сграда на флота е построена в края на 19 или началото на 20 век от двама брати арменци. Тази сграда имала претенции, че е центърът на самия град Варна. И в тази връзка тя е изпълнявала предназначението си. Най-различни кантори, популярната банка се е помещавала тук. А втората половина на 20 век, когато преминава в ръцете на щаба, тя виждаме, че не е оставена пустееща никога. А напротив, когато една сграда винаги се използва за нещо, тя живее. Церемонията уважиха областният управител Стоян Пасев, кметът на Варна Иван Портних, военнослужащи от Варненския гарнизон, граждани и гости на града.
Инициативата Един пояс, един път, известна като новия път на Коприната, е сред основните теми, които обсъждат световни специалисти в морския бранш край Варна. За първи път страната ни е домакин на седмата международна конференция изложение «Пристанище и корабоплаване по Черно море 2018». Престижното събитие под егидата на държавно предприятие «Пристанищна инфраструктура». Ще има среща на 16+1, 16 източноевропейски държави и за сега поне слуховете са, че президента на Китай също ще бъде в България, така че очаква се юли месец той да отново да заговорим за новия път на Коприната, така че това ще са тенденциите, които ще дискутираме по време на конференцията. Международните специалисти ще обсъждат и съвременните тенденции в пристанищния бизнес, текущата и прогнозна регионална търговия. Имаме стара традиция с превозите и точно мултимодални превози. Всички си спомняме линията, която покриваше Варна или Левски, след това и до Поти, така че ние имаме традиция. Отново трябва да възобновим интереса на товародателите, на спедиторите да ползваме този вид транспорт. През годините той бавно залезе и в момента може би е дошло времето да го възстановим. Как може да стане това? Мисля, с желание от ползвателите. Така че ние инфраструктурата е на лице, което е странно. Нали? Обикновено се оплакваме, че няма инфраструктура. Ние в момента имаме инфраструктура, която трябва само да се реновира. Така че просто ако утре някой реши да превозва товари с вагони, което то звучи като устаряла тенденция, но ако някой иде на Каспийско море и види, че те товарите продължават да се движат с вагони и точно през Каспийско море с ферията, може би ще се промени мнението. Така че може и същите тези вагони да дойдат и в Европа през България. Ние като единствено място, което може да сменяме лигите на вагоните, да сменяме стандарта от руски на европейски, може и да заработи. Българските морски пристанища могат да станат буферни хъбове за стоки от Азия, но трябват промени в законодателството, което третира дейността на портовете, допълни Ангел Забуртов. По време на форума беше открито изложение, на което водещи експерти представиха съвременните методи в областта на пристанищната индустрия и информационните технологии. Седемстотин и девет монети от различни исторически епохи се опита да изнесе през летище Варна гражданин на европейска държава. Той декларирал, че пренася само юбилейни монети, но при обиск на багажа му митнически служители са открили ценните артефакти. Иззетото съкровище беше предоставено на регионалния исторически музей от началника на местната дирекция на агенция Митници Светлан Савов. Монети от елинистическата епоха, има римски монети, има монети на Византия. Две много интересни монети, едната от които сребърна на цар Иван Александър и последните са монети на Третото българско царство. Това е най-голямата находка, която агенция Митници предоставя на Варненския музей през този век. Преди време е била предадена колекция от керамични съдове от римската епоха, чийто износ зад граница е бил предотвратен. По данни на Световната митническа организация, в момента нелегалният трафик на културни исторически ценности се нарежда на второ място като доходоносност, като нелегален бизнес след продажбата на наркотици. Сами може да си представите, че да речем, продажбата на оръжие, нелегалното разпространение на фалшиви стоки остава съответно на трето и на четвърто място. Сами може да си представите обемите и мащабите на този бизнес. Все още не е изяснено как чужденецът се е здобил с монетите. Задържането на толкова голямо количество от различни епохи е показателно за дългия период, в който те са събирани, обясни директорът на музея Игор Лазаренко. Съдейки по вида на монетите, т.е. има елинистически монети от западно-понтийските градове, от македонските царе, има римски провинциални монети на градовете Одесо, Смартианополис, Никополис, Атиструм, има византийски монети. Говоря за ранно византийски монети, като по-голямата част от почти всички императори от 6 век. Има много римски монети, всъщност основната част от монетите са римски медни монети от 4 век. И макар че това са доста стандартни монети в представите на световната нумизматика, състоянието на много от екземплярите е повече от добро. Римските монети на Одесос допълват тематична колекция, която се събира още от времето на братя Шкорпио и е приоритетна за регионалния исторически музей във Варна. В
С благодарствен молебен в катедралния храм Свето Успение Богородично започнаха честванията по повод Деня на българската просвета и култура във Варна. Пред погледите на официални гости, хиляди ученици, учители, варненци и под звуците на представителния духов оркестър на Военноморските сили, на площад Свети Свети Кирил и Методий тържествено беше издигнат националният флаг. Това е денят, в който трябва да засвидетелстваме уважението си към онези, които неуморно и ежедневно съхраняват идентичността ни на българи и възпитават поколенията в родолюбие, каза пред хилядите варненци кметът Иван Портних. Нека да уважаваме нашата писменост, нашата култура, нас самите и да си пожелаем тези прекрасни деца, които носят утрешния ни ден, да носят България в сърцата си. Благословение по случай празника поднесе варненският и великопреславски митрополит Йоан. Благопожелавам на най-малките, които са тук, крепки духовни и телесни сили на тях и на техните родители, които имат високата отговорност да поставят устоите на добро възпитание. Под звуците на химна „Върви народе възроден“ и в небето полетяха балони с буквите от българската азбука. Блока се включиха в традиционното празнично шествие. То беше поведено от ученици и учители от основното училище Свети Свети Кирил Методий, следвани от носителите на награда Варна за 2018 година. Участваха всички общински, държавни и частни училища, 6 варненски висши учебни заведения, блок с детски градини, общинския детски комплекс, Националната астрономическа обсерватория Николай Коперник, блок на културните институции. Трепет и вълнение проличаха и в думите на застаналите пред камерата ни ученици. Да уважим празника на светите братя. А какво знаеш за празник? Ами, че те са създали нашата азбука и благодарение на тях ние сме тук и говорим и пишем на български. Те са били много, много добре са учили и са били много добри ученици. И са донесли азбуката по времето на цар Борис I. За Кирил и Методий знам, че са написали нашата азбука, че ние българите сме приели благодарение на княз Борис, той ги е приел и по-нататък вече ставаме и християни. Това е начало на основоположение на новия живот на българите. Променя изцяло техния живот и начин на разбиране. Да, език. Днес, в свят на бурно развитие на съвременни технологии и все по-ниска грамотност, трябва да помним завещаното ни от светите братя. Да бъдем нетърпими към невежеството, непримирими към посредствеността и пошлостта, да владеем словото, да толерираме свободата на духа и почтения изказ. Да бъдем горди и достойни с щастливата ни орис – българският език. По традиция, в навечерието на Деня на славянската писменост и култура, 24 май, в зала пленарна на общината бяха раздадени награди Варна за принос в образованието, науката и културата. За първи път този приз се дава през далечната 1984 година и вече над 3 десетилетия община Варна отличава дейци на образованието и културата, номинирани от граждани, неправителствени организации, научни и творчески колективи, подчерта на официалната церемония кметът Иван Портних. Нека си пожелаем всяка година награда Варна да намира своите достойни притежатели, защото Варна е богата с успели и талантливи хора, допълни още Портних. Той и председателят на Общинския съвет Тодор Балабанов връчиха наградите на удостоените. Голямата награда Варна получи Валери Станков за цялостно творчество с доказан принос в областта на поезията. Отличени бяха още заслужили варненци в сферата на културата в разделите литература, изобразителни изкуства, театър, музика, опера, танц, кино и журналистика. В системата на предучилищното и училищното образование бяха наградени варненци в разделите ученик на годината в областта на общообразователната подготовка, на професионалната подготовка, учител на годината в областта на предучилищното образование и в областта на средното образование, колектив на годината в областта на предучилищното образование и на средното училищно образование и обслужващите звена.
Сферата на науката и висшето образование отличените бяха в областите хуманитарни, природни, обществени и технически науки. В празничната програма се включиха хор «Морски звуци» при хорова школа професор Марин Чонев с диригент Русица Щерева и вокален ансамбъл «Звездни струни». С нова визия, ремонтирани фоайета и осигурена достъпна среда е младежкият дом във Варна. Вече е изграден и нов тротуар покрай сградата. Реновирането бе извършено след проведен конкурс съвместно с местната структура на Камарата на архитектите в България. На първо място бе класиран проектът на архитектите Димитър Стефанов, Виктория Иванова и Елица Коева. Две са водещите неща. Едното е да бъде съхранена конструкцията на сградата без особени промени да се правят. Всичко това е една нова дреха, която е облечена отвън. И съответно това прави икономия и на инвестицията, нали? И от друга гледна точка да смени своята визия. Тръгнахме от начало. Става въпрос на младежи. Търсихме цвят, търсихме може би тенденция, разпознаваемост и смятам, че точно младежите биха се разпознали с тази ярка визия. В цялостният проект има добавена и зала на покрива, която е с универсално предназначение. С така извършения ремонт в дейностите на младежкия дом ще могат да се включват и деца със специални потребности. Вътрешното обзавеждане постепенно също ще го обновим. Залите на втория етаж, между впрочем, са обновени, имат съвсем нов вид и това ще бъде възможност да бъде ново съвременено и модерно пространство за младежка дейност и за репетициите на Общински детски комплекс и другите формации, които репетират в сградата. Кметът Иван Портних инспектира лично приключилия ремонт. В центъра на града младите хора имат обновено място за различни видове дейности. Проектът включва, освен обновяване на фасадата, на фоайетата и така нататък, най-вече важното е, че вече има достъп за хора в неравностойно положение до всеки един от етажите на сградата. Изградено е ново осветление на сградата, както и нова тоалетна достъпна и за хора с увреждания. Продължава и подобряването на останалата материална база. На свое заседание съветниците от постоянната комисия «Собственост и стопанство» решиха да прекратят собствеността с частни лица на няколко имота в града. Взеха решение и за продажба на общински имоти. Членовете на комисията разгледаха и одобриха предложенията на общинския съветник Орлин Денеков за безвъзмездно поставяне на зарядни станции за електромобили върху имоти общинска собственост в полза на предприятието, общински паркинги и синя зона. Зелена светлина съветниците дадоха и на инженер Злати Златев, директор на градски транспорт. Той поиска да бъдат бракувани 6 автобуса, които са вече на повече от 25 години. За съжаление има автобуси, които наистина при нас са много стари. Има от 92 година автобуси, но ние предлагаме 6 автобуса, които са просто вече нерентабилно възстановяването им. Всяко едно възстановяване от тях би струвало над 70-80 хиляди лева. Инженер Златев допълни, че има поне още 20 автобуса, които трябва да бъдат бракувани. Междувременно до 15 юни се очаква всичките 15 нови автобуси, които ще допълнят автопарка на общинския превозвач. Другите не можем още да ги бракуваме, защото нямаме достатъчен парк. Сега очакваме още 14 нови автобуса, които трябва да дойдат до няколко седмици. Но при всички случаи само с новите не можем да работим, защото ни не достигат. Съветниците от комисията одобриха писмото на изпълнителния директор на ученическо и столово хранене, доктор Божанка Георгиева, която поиска да бъде одобрен за страховател за сградата и имуществото на дружеството. Да се създаде център за комплексна подкрепа на лица с увреждания, включително и с тежки мозъчни увреждания и техните семейства. Съгласие за това дадоха общинските съветници от Комисията по европейски въпроси и международно сътрудничество. Стойността на проекта е 1 милион лева, а парите ще дойдат изцяло от оперативната програма «Развитие на човешките ресурси». Ние сме една от 6-те пилотни общини, в които Министерството на труда и социалната политика има намерение да разкрие такива услуги с цел апробиране на такава услуга и с цел
създаване на нов модел за грижа за хора с увреждания. 40% от предвидените средства са за ремонт, обзавеждане и оборудване на помещенията, а останалите за управление на проекта. Центърът ще се намира в Аспарухово и ще бъде с капацитет за 30 души, както и за 60 семейства, които ще получат консултативна помощ. По думите на представители на администрацията, лицата с увреждания ще могат да ползват постоянна грижа в рамките на 14 дни в годината, което ще се налага предимно, когато близките им не могат да ги гледат. Всяка община да разкрие своята услуга, да създаде услуга и след известен период, след една година, след приключване на проекта, да се видят добрите и слабите страни на всички общини, за да създаде един постоянен модел, който да за такъв вид грижа, който вече да има и стандарт, и методика и да се прилага в цялата страна. Съветниците одобриха още Общинският съвет да кандидатства по проекти на Европейския парламент, които финансират публични администрации като част от кампанията «Науката среща парламентите, науката среща регионите». Общата стойност е по 30 000 лева за общо 28 прояви, а основната цел е да се срещнат образователните институции и гражданите с местната власт, за да се запознаят с възможностите за финансиране на иновации. Годишният план за развитие на социалните услуги на Варна през следващата година беше приет единодушно от Постоянната комисия по социални дейности и жилищна политика към Общинския съвет. Той беше предложен от кмета Иван Портних. В него са добавени 29 нови услуги, от които 3 са местни дейности, а 26 делегирани от държавата дейности или проекти. Общият брой на услугите е 86. Към новите услуги планът предвижда откриване на мобилен център в подкрепа на възрастни хора и мобилен център за информиране, обучение и подкрепа на деца от 5 до 18 години. И двата ще предоставят социални услуги по домовете, свързани с психологическо и социално консултиране и рехабилитация. Един център за временно настаняване на бездомни лица. Мисля, че сме обсъждали тази възможност, която предоставя военното поделение, предоставено за общинска собственост между Младост и Владиславово. Там да сме започнали подготовка. В списъка за до година са включени още реализиране на услугите личен и социален асистент, което ще даде възможност на хора, които имат трайни увреждания и такива с невъзможност да се самообслужват, да получат грижи в домашни условия. Нуждаещите се ще бъдат подпомогнати при изпълнение на всекидневните си потребности от битов и социален характер, както и по отношение организация на свободното време и социално включване. Предвиденият капацитет за личните асистенти е 250 места, за социални асистенти 50 места. Планът предвижда и разкриване на още една нова услуга – социален асистент за деца, която е насочена към деца с увреждания и е с капацитет 120 места. Годишният план за развитие на социалните услуги предстои да бъде гласуван на заседание на Общински съвет Варна. С тържествена програма Националната астрономическа обсерватория и планетариум Николай Коперник във Варна отбеляза 50-та си годишнина. Сред гостите на юбилея бяха третият български космонавт полковник Красимир Стоянов и директорът на Института по астрономия Камбан Евгений Семков. Първият в България астрономически комплекс се състои от обсерватория, планетариум и кула с махало на Фуко. Ние вече цяла седмица празнуваме, всеки ден имаме отворени врати, всеки ден имаме различни мероприятия и различни дейности, свързани с честванията, отворени към хората. Над 300 деца при само 4 учители се обучават в планетариума, каза още директорът Свежина Димитрова. Обсерваторията има над 10 000 посещения от ученици от училище от Варна и областта годишно. Ученици на обсерваторията са завоювали стотици награди в областта на физиката и астрономията, астрофизиката, на конкурсите, организирани от НАСА, международни проекти и програми. В момента сградата на обсерваторията се ремонтира. Възможно е да бъде закупен и нов планетариум. За него ще бъдат необходими 1 200 000 лева. Офертата, която получихме, е много изгодна. И това е с самия уред планетариум, както и с проекторите, които правят де-факто проекция на 3D. Не, то е като сферично кино. Тоест, все едно сте в космоса.
така се проектира. В сряда ще се проведе кръгла маса на тема бъдещето на астрономическото образование в България. По време на срещата астрономи от цялата страна възнамеряват да се обединят около предложение, което да отнесат до Министерството на образованието и науката за това как може да се подобри обучението по астрономия в училищата извън тях. Празничната седмица ще завърши на 24 май с участие в общоградското шествие. За пореден път варненци и гостите на града ще преживеят запомнящи се музикални събития, които дават възможност за творческа среща в продължение на месец на млади таланти и професионалисти от цял свят. От 27 май до 6 юни предстои неповторима палитра от традиции, култури и емоции в рамките на 7-та оперна академия и 19-та лятна музикална академия. Голям екип от творци от най-висока класа ще осъществява събитието. Имаме три оркестъра. От Ашдод Израел ще дойде за пръв път в България. Оркестъра на симфоничния оркестър на Ашдод Израел. От Пазарджик, вече трета година, симфоничния оркестър на Пазарджик ще дойде за нашето диригентско ателие и съответно Бах и Бетовен програмата, Магнификат и Месата в домажор, която ще се случи на 5 юни в аула на Винса. И също имаме сборен оркестър за първата опера от Равел с български музиканти предимно. Акценти в програмата са българската премиера на операта «Улична сцена» от Курт Вайл и първите изяви на българската сцена на диригента на Метрополитън опера, маестро Грегори Бухалтер. Когато ме поканиха за участие и ми казаха, че за един месец ще дирижирам три опери, помислих тези хора за луди. Трудно ми беше, но реших, че не мога да откажа на Равел и Пучини. Изненадан съм от изключително високото ниво на певците, които заварих тук. По думи на режисьора Дейл Морхаус, тази музикална академия дава възможност на младите творци да израснат, да изградят няколко образа в рамките на едно произведение. Този репертуар дава по-голям шанс да имаме повече солисти, които да могат да дойдат в Европа и във Варна, за да имат професионално участие на сцената. И все пак това са опери, които се харесват на публиката и са доста привлекателни за нея. Като преимущество за България определи събитието заместник кметът на Варна Коста Базитов, който покани гостите на празничното градско шествие на 24 май. Красотата и животът, който кипи във Варна, прави градът ни изключително благодатно място за фотографите. Около това мнение се обединиха варненските фоторепортери. Пламен Гутинов, Красимир Делчев, Красимир Тодоров, Любомир Бенковски Бенджи и Румен Сарандев организират за втора поредна година изложба със свои творби в градската художествена галерия, а голяма част от тях са от морската столица. Тъй като работа не е, ние сме фоторепортери, всеки ден трябва да снимаме нещо и да ви кажа, за годината рядко повтаряме снимка, която сме я пускали. Според мен Варна е един така град благодатно място за правене на снимки. Винаги мога да намериш какво да снимаш. Голям е, интересен е, морето е близо. 30 от най-запомнящите се моменти, уловени от майсторите на обектива, представя изложбата. Освен от Варна, снимките отразяват събития от бежански лагер в Турция, от трагедията в Хитрино и други. Всеки от авторите участва с по 6 творби. Ще има и съпътстваща самостоятелна експозиция с портрети от Красимир Делчев. А как се роди идеята за изложбата? На маса се роди идеята. Както повечето идеи се радват. Майче, основно ние двамата с Краси Делчев решихме в един момент да покажем какво правят фоторепортерите. Идеята беше просто да направим тази изложба, защото последно време, както знаете, всички вече снимат. Пишещите журналисти са принудени да снимат с телефони или с каквото имат. От което, разбира се, страда качествената фотожурналистика. И тя като че ли се губи в общия огромен поток от визуална информация. Да разкажеш цяла една история само с една снимка. Това отлично го умеят фоторепортерите. Ти показваш нещо, обаче оставаш човека, който гледа снимките, той да си решава как му въздейства, какво провокира в него. В смисъл, твоята работа е да направиш снимката и оттам нататък вече човек сам си преценява. Експозицията «Фоторепортерите на Варна 2018» се осъществява със съдействието на Община Варна.
Всичко това се случи през изминалата седмица тук, във Варна, а обективът на телевизия Черно море засне новините такива, каквито са.